Орешаро! Е така по крайоградата. Нищо, дай напред малко. Айде. Сложи каската, ей! Давай! Давай, газ! Пали го! Дай газ! Дай! Добре си Орешаро! Абе, това пламба такъв томен те клон, къде даде бати майга, да даде кичка му. Абе, де! Това е квармаганец. Това е на пламбата въжето. Махай това въже на пламбата. Къде му мина на главата? Е тук. Е това. Това като куршум. Кое скина, бе, бе? Баго ментето, бе. На пламбата, бе. Вали се щупи, бе. Това е на пламбата, бе. Е на пламбата, бе. А ти смете какво напрежение става тук? Не това въже. Ама това постоянно да удари. А не ти ридите или не? Абе, я го запали да работи, бе. Запали го да работи. Слушай, бе, запали го да работи. Запали го, да. Да не е влезал некъде. Добре, че беше джипо. Това вече ще е скоро. Не, бе. Тупе.